Хиляди социалисти от цялата страна се събраха в местността Историческа поляна. Лидерът на БСП Корнелия Нинова благодари на съпартийците си, че са се обявили срещу коалиция на партията с ГЕРБ. Още в началото на речта си Нинова не пропусна и темата за паметника на Бузлуджа, който столетницата не успя да си вземе от държавата след седмици спорове с управляващите и преговори с регионалното министерство каква да бъде формата на стопанисване. Добре дошли! Добре дошли! 126 години след началото на това историческо място. На връх Хаджи Димитър, история на България. На Бузлуджа, история на Българската социалистическа партия. И въпреки, че правителството не ни позволи да възстановим и оставим на децата си тази история, ви давам дума, че рано или късно това ще стане. Благодаря ви, че проявихте онази съществена за социалистите мъдрост, която държи на идеология и на програма, а не на личното облагодетелстване на стотина души в партията. Благодаря ви, че не позволихте днес да бъдем част от управлението на Суджука. Днес, пред цялата партия, ви предлагам да поемем инициативата. Днес, моля да отворим дискусията. Тук сте цялата партия. Кое ще ни помогне да спасим държавата си от тази мафия? Закони, хора и възмездие за онези, които са престъпили законите. Говори се за единен орган за борба с корупцията по високите етажи на властта. Имитация. Имитация ни предлагат ГЕРБ. Отново, за да замажат очите на хората и да няма резултат. Ето защо отварям днес дискусията за единен орган за борба с корупцията по високите етажи на властта. И той да е дирекцията на ДАНС, която е за специално разследване на корупцията по високите етажи на властта. Една и единствена, изведена оттам и направена като независим орган. И кой да я управлява? Кой да ги назначава? Те предлагат Бойко Борисов. Аз ви предлагам друго. Има един човек, който е избран пряко от народа, с над 2 милиона гласове. Има един човек, който не е част от това статукво. Има един човек, който доказа, че е почтен и достоен българин. Нека президента Радев да определи директора на това звено за борба с корупцията. Специално за събора на БСП на Бузлуджа пристигнаха официални делегации и фолклорни ансамбли от Румъния, Македония и Гърция.